Оки, къде, как и кога се запознахте с Ани? Запознахме се с нея на обена през 2010-та. Тя беше колежка на моят добър приятел Златко. И когато я видях, си казах, това е моето момиче, искам да бъда с нея и ще правя всичко да може да бъда с нея. Доста време се постарах да го направя това нещо, но важното е, че се получи и че в момента сме заедно. Какво мислиш за Анито? Мисля, че тя е моето второ аз. Мисля, че тя е един добър човек. Мисля, че тя прави всичко, за да бъда щастлив. Мисля, че прави всичко, за да се чувствам обичан, да се чувствам подкрепен, да се чувствам добре по всяко едно време, когато е с мене. Вярвам, че го прави с сърце и ще продължава да го прави до период. Какво искаш да й пожелаеш за рождения ден? Искам да й пожелая да бъде най-вече здрава, да има много успехи, както на професионално ниво, така и на личност с мен, да продължаваме да се обичаме все така по този начин, да бъдем заедно, да няма никакви проблеми и всичко да бъде окей с нея и с мен. Къде, как и кога се запознахте с Ани? Къде? Мисля, че не помня. Кога? Преди 3-4 години, може би. По-добре да не я бях срещала. Не шегувам се, Аня, обичам те, те обожавам страшно много. Сега малко по-сериозно. Запознахме се в Албена. След цар бяхме 5-6 човека на двойно легло, няма проблем. Вечерта много хъркаше, много вълнуваше. Стана, хъртахта, няма, че по-силно и по-силно. На сутринта събуждам се и само, че седиш и ме гледаш. Викаме, сега така няма какво стана с мене. Какво мислиш за Анито? Ани, мисля, че си страхотен човек, уникален, неповторим. И ако не мислих така, не мисля, че ще да си толкова близо до моето сърце и в моя живот като цяло. Пак да повторя, обичам те. Какво искаш да й пожелаеш за рождения ден? Ани, пожелавам ти много любов с Коко, понеже той наистина те обича много. Пожелавам ти много здраве, много щастие. Пожелавам ти успехи в университета и не само, във всяко едно начинание. Пожелавам ти много екскурзии и почивки за напред, понеже ти знам, че обичаш много. То като всеки ден, но все пак пожелавам ти го. И като цяло ти пожелавам всичко най-хубаво от сърце. Къде и как се запознахте с Анито? Значи с Анито се запознахме на 3 ноември, това беше 2010-та, на рождения ден на Марто, бяхме в Златко в Стефан. Общо взето това ми е първия и най-пресен спомен с нея, като цяло следващите ни срещи не ги помня и мисля, че приятелството ни е станало супер непринудено и естествено от там нататък. Това е за първата ни среща, споменам. Боже, какво мислиш за Анито? За Анито мисля, че е едно нежно и финно създание. Като цяло в характера и много харесвам това, че е доста отговорна. Харесвам и това, че каквото мисли си го казва, без да се притеснява какво ще каже. Харесвам, че е супер грижовна и обичлива към Калян и че супер много държи на него. И харесвам това, че се следва мечтите. Общо взето, винаги когато си поставя някаква цел, мисля, че я осъществява. И е постоянна и като цяло е много добра приятелка и знам, че винаги мога да разчитам на нея. Какво ще я пожелаеш за рождения ден? За рождения ден, Ани, искам да ти пожелая да си най-вече здрава, ти и цялото ти семейство, да бъдеш винаги щастлива, само оградена от истински верни приятели, които да те досват по-малко и да те правят по-щастлива и по-весела, да знаеш, че можеш да разчиташ на нас винаги. Много любов с Калян, още дълги години да сте заедно, все така да се обичате и да ви е чиста и искрена любовта и да си жива и здрава. Обичам те. Това е. Кога, къде и как се запознахте с Ани? Боже, идея нямам кога съм се запознал с Анито. Първата случка, която спомням с нея беше когато с Колко се разхождахме в центъра и го питахме Колко къде ти е приятелката и той каза болна е, вкъщи няма да излиза. И в същия момент я виждаме с 3 момчета на кадифе и много го бъчкахме за това. И
Оттам се сещам за тази първа случка. Какво мислиш за Анито? Какво мисля? Няма ли аутокю да ми го напишете да го кажа, ако трябва да мисля? Мисля, че тя е добър човек. Подхожда си много с Коко. И наистина е стойностен добър човек. Това мисля за нещо. Нищо ме напада. Какво искаш да й пожелаеш за рождения ден? Аз няма да изневеря по желанията си към нея. На първо място да намери истински мъж за нея. Тя ще си избере дали да е Коко или някой друг. Да е жива и здрава, много щастлива и всичко, което иска да го постигне, да бъде с лекота. Терик, кога, къде и как се запознахте с Ани? Кога не си спомням, познаваме вече от 3 години. Общата компания е познати покрай Петър, цялата компания. Какви са ми първите впечатления? Първите впечатления са ми готина мацка, малко сдържана със самочувствие, но то така трябва да е, всички готини мацки са така. Ани, пожелавам ти най-вече да си жива и здрава и всички хора около теб, за да ти е пълно щастието, да бъдеш много обичана и обичаща. Много любов с твоята половинка Калян и той много те обича, трябва да знаеш. Пешо, къде, как и кога се запознахте с Ани? Значи с Ани се запознах преди 5 години в Албена. Срещнах я на плажа. Още в първия момент, в който ме погледна и знам, че това беше любов от пръв поглед. Обаче, после дойде един с много голям гръб и ми я открадна Калян. И вече не знам какво да говоря. Добре, какво мислиш за Ани? Ани е много красиво, русо, сексапилно, готино, яко момиченце. Аз нищо нямам към нея. Ама много яка. Какво ти харесва в характера? Характера не знам, ама много хубава. Много хубава коса има. И ключи, пак кожа, направо, не знам, много яка мацка. Този дет ме открадна, майко, значи... Какво искаш да й пожелаеш за рождения ден? Ани, пожелавам ти да си жива и здрава, много успехи, успешно завършване и да си намериш един хубав мъж, някъде 1,69 висок, здрав, набит, татуиран, да има татуировка на ръката, да има красиви кафеви очи и да може да издига вежата. Ти пожелавам, друго не ти трябва този живот. Как се запознахте с Анита? С Анита се запознахме в Албена. Спомням се, аз бях барман там. Тя миеше чиниите и чашите. Аз като правих коктейли, тя мие пък после чашите. Помня, че беше много срамежлива. Въобще не ходеше на царя всяка вечер. Въобще не пиеше всяка вечер. И направи много добро впечатление още в началото. Само дето малко с английския там, майне кола, айне спрант. Някакви такива работи говореше, обаче се оправяше. Какво мисля за нея? Да. За Анита няма да кажа какво мисля, защото така искам. Ще кажа какво мисля за Калян. Калян мисля, че е най-големия щастливец, че има такова хубаво момиче като Анито. Толкова умно, красиво, лъчезарно, винаги усмихнато, позитивна. Смятам, че Калян е най-щастливият човек, че има Анита. Какво ще й пожелаеш за рождения ден? За рождения ден, Ани, ти желая да си жива и здрава. Най-вече желая ти много успехи, много любов с, знаеш с кого, с Калянчо. И пожелавам ти да си изкарате незабравимо. Надявам се да ти харесало и видеото, което ти правим. И много успехи в бъдеще и всичко най-хубаво. Една целувка от Америка и се надявам да се видим в здраве в скоро време. Може и след време. Ще видим. Чао, чао!
Здравей! С теб, ако спомняш, нямахме класическо запознание с така наречена обмяна на любезности, като аз съм Страхил, приятел ми, аз съм Анита, на мен също. То се случи постепенно, когато се познахме един друг в групата. Както всяка студентска група или ученически клас си има отделни групички, така беше и в нашата, където в началото ти дружеше с друга компания. Първото впечатление, което ми направи, съм ти го казал и преди, но те помисли за едно надуто, надменно и прекалено самоуверено момиче. Но все по-голямото ти опознаване видях в тебе душа на сърничка и сърчица на зайче. Ани, честит рожден ден! Желая ти живот и много здраве, колкото и клиширано да звучи това, но ключете сложи за това, понеже са истина. Желая ти късмет живота, който да бъде комбиниран с успехи, които съм сигурен, че ще постигнеш. И на последно място искам ти пожелая сълзите, които ще се стичат за напред по лицето ти, да бъдат само от радост и хубави моменти. Целувам те, прегръщам те и ще се видим на есен. Как се запозна с Анито и какво мислиш за нея? Санито се запознахме на нашата любова песен на Даркан Дуду. Добре, Ани, Евала, перфектен турски, направо искам уродствен преподаваш. Анито е много як човек, много обичаме всичките. Абе, мега мацката и те сме, цялото си време прекарваме заедно, но добре, уж. Ани, честит рожден ден, желая ти много здраве, щастие, успех, само за напред, не само за напред, нали? Мега пожеланието, както и да е. Добре, Ани, обичаме те, честит рожден ден, чао! Значи, сами се запознахме, къде се запознахме миналата година. Чакай да ходим да играем карти в съседите, спомням. Не играхме картите. Направим впечатление един нейн лилав стол, който явно е бил много специален. Защото всички казаха никой да не сега на стола на Анита. Помисля за Анито. Анито е прекрасен човек, с който никога няма да ти е скучно. Винаги знаеш, че можеш да разчиташ на нея. Какво още? Много е сърдечна и винаги би ти помогнала, ако може. За рождения ден искам да я пожелая да бъде жива и здрава, много усмихната, много обичана, да постигне всичките си цели и да бъде много силна, за да може да справя всички трудности. Това е. Санито, какво мислиш за нея? Значи, запознах се с Анито в университета. Запознах се, не беше кой знае какво, мислих я за матута, за лошо като цяло. Но все пак, тя се казва много топъл човек, много готин човек, само глупости с нея. Много ли е яко. Искаме да излизаме повече с теб, Ани, ако е възможно. И така, с рожден ден, Ани, пожелавам ти всичко. Това е най-яко пожелание, знам, че хареса. Много те обичаме. Чао! С Ани се запознахме вторият семестър на първи курс и вече от година и половина ние с нея сме приятелки и аз много се радвам, че имам такава невероятна колежка. Тя е забавна, добра и винаги ни помага с каквото може. Ани, искам да ти кажа, че страшно много те обичам и че много се радвам, че познавам теб и останалите две кефтета, Ивка и Криси. Продължавай да бъдеш все така усмихната и невероятна. За Анита ли да ви кажа? Анита, това произведение на Ботев ли беше? Не съм го чел. Това в училище, като го четохме, точно тогава бях болен и не можах да го хвана, но знам, че е много хубаво произведение. Човек, приятел, Анита. Аника, на Калян Аника. Да, сетих се. Не, я познавам преди около 4 години стана вече, това лято. Златин, много хубаво момче и той. Ни запозна, когато работиха в хотел Ралица в Албена. Тогава ни запозна мене и Калян с Анита, или както вие наричате Анита. Цяло лято се видяхме 2-3 пъти, имаха много интересни преживявания с Калян. След това и ние с нея, цялата компания. Не в този смисъл, който вие сега си мислите. Но е хубав човек, ако трябва да кажа дали уважавам. Да, уважавам я до някъде. Право си я обичам, много хубав човек. Много така на сърце ми е, като говоря сега с нея. Притеснявам се пред камерата. Знам, че това интервю ще го дават по
CNN, BBC, тъй като аз съм в Америка в момента и това видео го правя специално заради нея, за да й покажа, че разстоянията няма значение в такива отношения. Много се радвам, че я познавам. Радвам се, че Владо ме е в трудни моменти, в весели моменти и занапред в други моменти. Пожелавам ми да е все така готина, красива, умна, вярна на Калоян, да не се оглежда за други мъже. Тя е срещнала вече мъжа на живота й и приятеля на живота й. Пожелавам ми весело изкарване на рождения ден, дано да плачеш, когато го гледаш това и да не забравяш, че има приятели навсякъде по света. Обичам те, Ани. Рожден ден, принцесо! Ще пожелая само две неща за рождения ден. Никога да не се страхуваш от нищо и да не поставяш лимити на мечтите си. Знай, че винаги съм до теб и много те обичам. Как се запознахте с Анита? Как се запознах с Анита? Сещам се преди... колко години беше, не помня точно. Като ходихме на плаж пред Калоян, на обеда. Ходихме за имбирчка и той излезе след малко. С едно хубаво момиченце. Викам, брех, преди хубавото момиченце с него. Едно беличко такова, пък те черен. И там се запознахме, той каза, ти твоята приятелката. А какво мислиш за нея? Хубаво момиче. Харесаме. Щом радва Коко и Коко я радва. Значи добре. Всичко е добре. Какво ще й пожелаеш за рождения ден? Какво ще й пожелая? Най-вече да е жива и здрава, да се сбъдне всичките мечти. Много успехи в личен план, в професионален, да се разви, кариерата да се разви както иска и въобще всичко най-хубаво. Пред тя една цупка и... Айде! Айде! Поздрави, Ани от Америка! Костанки, този клип трябва да кажа няколко неща за теб, като как сме се запознали, какво мисля за теб и разбира се, че сте рождения ден. Започна с това как сме се запознали. Много добре знаеш, че аз не помня такива работи и си нямам никаква представа как по-точно сте се запознали. Само знам, че ако не беше Петър Енчев 2, още нямаше да се познаваме и сигурно нямаше и да правя този клип в момента. Какво мисля за теб? Мисля, че си едно много позитивно момиче, красива, умна и наистина много добра приятелка. Искам да ти пожелая за рождения ден всичко най-хубаво, много здраве, щастие, любов и всичките ти мечти нека се сбъднат. Здравей, Ани! Това е един клип, който е предвиден да бъде за изненада за рождения ден. Аз съм Филип, естествено го познаваш. И в този клип трябва да спомена няколко неща, като например как сме се запознали. Също така да те опиша може би някъде с няколко думи и естествено да ще желая нещо за рождения ден. И ще започна първо с това как сме се запознали. Значи, че е странно, понеже аз наистина много не си спомням как съм се запознал с хората. И де факто с тебе не си спомня точно кога сме стиснали ръката или нещо такова, защото аз по принцип много рядко слушам имената на хората, като се запознаваме. И не си спомням, помня когато се видях долу с папката, когато си мъкнете багажа. И естествено, нали, както си помислих за всички, че сте бургазли. И така, и после вече може би сме се запознали, сме си стиснали ръцете. Първия път, когато дойдохме да пием, нали, да играем карти. И тогава евентуално да сме се запознали и отначало беше едно много свито момиче такова, едно... И си лягаш в 9 часа с кокошките. Обаче, така, нали, след време вече като запознахме повече. И все повече така и повече ми допадна и естествено заради това може би сега си така мога да се каже добра приятелка.
И за това как мога да опиша, бих те описал като наистина много хално момиче. Пръскам се да шахния път, наистина много се смея. И другото, което е, да, много ми е забавно е. И интелигентно момиче си, хубаво момиче. И наистина искам да наблегна на ти колко много се смея, защото наистина пръскам се по някой път да се смея, толкова ми е смешно. И това е общо взето с 5-6 думи и за рождения ден вече сте рождения ден. Да си жива и здрава, е така хубава и естествено много любов към Калоян, много успехи в университета и всичко най-най. Познахме се с Анита преди почти 2 години, когато отидохме в тях да пием. За нея мога да кажа, че е един добър приятел, на когото мога да разчитам. Но тя също така трябва да ми има повече доверие за Кая. Честит рожден ден, Ани! Пожелавам ти здраве, щастие, късмет и всичко най-хубаво!